Дай, малец! Ich möchte mit einem Erwachsener. Du hast eins, passt nicht mehr rein. Das macht er zweimal. Das ist gut gemacht. Той хери си мисля, че само... Сега ви искам. Само ще търкаля на него. Как се пуска, брат? Той се върна. Тук се сваля. И после се връща. Значи много леко. Олеко, обаче всяка тръгне пак, той не знае, че това пъти. Бегайте! О, хвати ми. Чакай. Пак ще го пуска? Ще видя. Аз ти искам. За да власли. Я ти по-малко. От втория път, като ходи до тук и няма килограми и някакви се тръгне да я връща и тя направо като... И там на платформата се спря. Точно. И аз се дръпнете сега, че сега ще го спускам. Ой, видям. Jetzt kommst du wieder zum Boden. По-добре нещо няма. Айде, кой е следващия? Аз не искам, аз не искам. Николай искаше? Не. Аз искам да съм последен. За мен няма да стане финиш. Кой е следващия? Аз искам да съм последен. Аз изобщо не искам. От тук, като се пардани, не изглежда страшно, ама нагоре. Елате назад сега. Намерих място да си седе. Стар? Стар. Държи се! От тук виждам Китай. Вивито ни вижда от вас. Тони, дръпни са. Дръпна да ни фръкне за какво удари. Майко, ти ще качиш? Качвам се. Ами няма да те хваня. Точно, Младен, ако искаш точно един път след това шоуто. Сега... Доста ли му дрехи за продължение? 99 кила. Сашенка, ще пробваш? Не, аз съм 120 кила, как ще ля? Аз не мога да събера на тази седалка. Дръпнете